Добър ден на всички уважаеми гости и жители на село Новоселяне. За мен е чест днес в този празничен ден да се стана пред вас, да ви поздравя с добре дошли, да ви благодаря за това, че вие отделихте от свободното си време и дойдохте тук да почетеме нашата черква, да отбележиме нейната 150 годишнина, да почетеме също и тези, които с много труд я построиха и я оставиха наследство на нас, техните потомци. Нашата черква, нейното начало е започнато от 1865 година и е завършена 1869 година. Черквата е направена с много труд, с дарения от жителите на село Новоселяне и жителите на село Долистово. И аз искам да приветствам тук хората от Долистово за това, че все пак ни уважиха и дойдоха да отпразнуваме заедно един общ празник. Тук хората са строили с много труд на доброволни начала. Това е чест за тях, защото днес ние, макар че сме по-богати, отколкото са те били, може да кажем, че много трудно можем да направим това, което те са направили. Защото те, тогава е било голяма мизерия, имали са по много деца, недохранени, неизучени, но те са давали мило и драго, за да я построят. И днес моето уважение и моята поклон е и към самите тези строители. Също така поклон и пред строителя майстор Стоио Джедна с неговите двама братя Нове и Раде, които са му помагали. Те също са изиграли голяма роля в строежа. А също така искам и да спомена, че тук през 1867 година, след като е дошъл апостол на свободата Васил Левски, за да с целта да организира и да подготви и създаде Тайен революционен комитет, и той също е представен пред турците като майстор, строител и бояджия и е строил наравно с тях, за да може по този начин да се прикрие. Благодаря ви още един път. Пожелавам ви приятно изкарване. Дано да направим един много хубав празник, защото това е една достойна годишнина, която ние сме тези хора, които с достоинство и с чест можем да кажем, че ние отбележихме 150-та годишнина. И за мен е удоволствие, че ние сме хората, които можем да организираме този голям празник и да го запомним, да го запечатим в нашето съзнание. Аз искам да ви представя нашите скъпи гости, които с желание и с достоинство, мога да кажа, те дойдоха, защото те са наследници на майстора, който е построил черквата, а това е майстор Стоио от Жедна. И аз искам тук да ги помоля да застанат пред вас всичките, за да може да ги видим. Правнучката, Донка, Николова и другите, това са всички негови наследници. Това са едни хора достойни за уважение от жителите на село Новоселяне, защото те носят духа, носят трудолюбието, носят характера, който е имал техния прапрадядо. И с чест аз искам тук да ви ги представя. Давам думата, който иска от тях, може да, така за кратичко, да разкаже за майстор Стоио, каквото, нали, знае и да... Да, каквото се наследи, каквото ви е казано. Скъпи жители на село Новоселяне, за нас е голяма чест да присъстваме на този празник. Тук нашия прадядо е построил черквата. Тогава той живеел в село Жедна. С твоите двама братия работили са ден и нощ, за да запазят българското, християнството, да пребъде България, да сме живи и здрави днес. Какво да кажа за нашия дядо, прадядо? Той е бил обикновен човек. Той не е завършил Харватския университет. Той не е учил в Страсбург, а е бил един обикновен българин, който е бил достоен, за да остави нещо за поколенията. Той е притежавал едно голяма дарба, златни ръце. Едно, че е бил майстор, строител,
Бил е иконописец, бил е дърводелец, дърворезбар. Тази черква е строена от него и неговите братия. Левски също е помагал. Той е оставил голямо наследство на нашите деди. В село Жабокрът се премества след, преди освобождението, мисля, че. Не знаеме точно коя дата. Но е закупил 534 декара имот, който оставил на нашите деди. Сега те са построили къщи, където ние живееме, където обработваме тази земя. И сме много, много благодарни на този човек. Тук, това село, имаме двоен празник. Когато той е строил черквата, майката на семейство Виячки, на фамилията, ни се задържа дечица. Майстора по пътя за черквата намира бебенце, което е оставено на пътя. Взима бебето в ръчици и казва: кой го оставил? Майката излиза от пътя, некъде се е скрила, може би, и казва: майсторе, ти ще кръстиш това дете. Дечицата не ми се задържат. 150 години, мили хора, това е кумство. Все още кумуваме на тази фамилия. Живи и здрави бъдете всички, и вие, и ние. Ние сме трудолюбиви хора. Обичаме се, обичайте си и вие, и поздравявам всички вас с този достоен празник. Всички кумове, които са тука и които не гледат от някъде, може би по телевизия, ако се снима, или поздравявам целия български народ. Нека да бъде България. Обичайте се, бъдете живи и здрави и весело прекарване на празника. Желая ви много радост и щастие. А сега, това е нашия най-млад наследник. Той също като дядо Стоя е самоук гайдар. Не е учил някъде, но свири момчето и се гордееме с него. Поздравявам ви с неговите изпълнения.
корова.